тя е и действащия световен шампион до днес. Спечели титлата в София в многобоя. Пирует кръстен на нейно име. Този пирует трябва да бъде наказан в изпълнение. Защото няма допир в... с главата на подиума. Какво грешка имаше. Това фуете не успя да се завърти толкова. Като че ли не стигна музиката накрая да завърти изцяло фуетето, но пък успя този лошо изхвърлен на обръч.